Добре си обратно в City Skylines и днеска, всъщност днеска имам план. Като за първ път имам план за това какво да правя. Но първо нека да правим проблемите с Букулка, защото тук изглежда, че има проблем с Букулка. Защо? Защото всъщност това е единствения човек, който има проблем с Буку... Букулка из целия град. Така че не знам, защо се оплаква. Дори тези пичове тук не се оплакват на обсерваторията, но този пич тук се решил да се оплаква. С това има един много добър план за него. Вече няма да се плаква. Така, планът <съпълнят> ми днеска е да построим възможно най-много от тези уникални сгради. Примерно една от тези сгради, които искам да построя е аквариума. И що да къде мога да го построя, така, че да бъде интересно. И гледам, че тук няма абсолютно нищо, което да е. Е интересно за тези хора. Затова предполагам, че ако бутна един аквариум ето тук. Това би било решило малко техни, някои от техните проблеми. Въпросът е, че не мога да го построя тук, тъй като така съм го направил, че се заклещи от всяка една страна, да има възможно най-много сгради, но да не мога да сложа никъде такава сграда, освен тук, може би, до магистралата. Сега, не знам дали ще бъде преценено това добре, но нека да го сложиме тук, да видим как ще изглежда. Точно на ръбчето. Сега, това нещо е голям, голям аквариум, който ще изглежда доста хубаво. Изглежда се едно си на мястото си. И предвид, около тези стари сгради не съвсем, но честно казано изглежда готино и интересно. Това ще стъде доста проблеми с трафика, както виждате тук, което е доста конфузна ситуация. Защо подяваете ме толкова много трафик в момента да се генерира тук изведнъж? Може би това е единствения и най-бързия път на повечето хора да влизат в града, предполагам. Добре, имам друга идея, която е малко наводничева. Нека да го направим всички тези пътища тук едноместни, които да излизат от тук в другата посока. Насам, благодаря ти. Така, сега единственият път, по който хората може би ще видят долу и нагоре, наляво, надясно. Така че трябва да заобикалят от тук. От тук и ще минат по-скоро през тези пътища насам. Да се надяваме, ако има толкова къл. Но сега би трябвало това да го улеку ти малко проблемите ми. Аз също така този човек е болен, не се оплаква от чума или по-скоро тези човеци, хора, човета. О боже, ма много хора се натрупаха тук изведнъж, бе. Какво става? <съща> защо толкова хора, защо толкова коли? Нека видим къде е толкова зле трафика. Трафик, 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 трафик. Не, това са автобуси. А, трафик. Къде е толкова зле трафика? Добре, къде иска отидат повечето хора? И тук е малко червено, това най-добре. Е добре, Добро, нека да видим къде ще отиват повечето хора, които отиват тук насам. А най-много от тях продължават къде е отиват надолу. Тото uh, 58, 26, 25, 17, Къде отиват повечето хора, насам предполагам? 9. Не отиват насам, направо, но влизат навътре към града. Hmm. Защо взимат някои хора толкова за обиколен път, между другото, както забелязвате тук, идвате тук и вместо да минате от тук, те заобикалят по магистралата, където е според тях по-бързия път. Но всъщност не е. Но заразът идва. Добре, какво по дяволите се случва? Дали мога да направя един подземен път, който да го изкарам някъде тук по на това, на улицата, защо? защото пък не. Това да пробваме, айде. Тъй като... И, и, оправя се в момента трафика, нека да забърза малко. И пред се по горе-долу се оправя, искам да кажа. А, ако сложим един, едно подземно такова, а, един подземен изход, ето тук някъде. Дали ще изглежда хубаво? Нека да пробваме. Един под... Знам, че не трябва да се занимава с трафика, но трябва да го оправя това нещо, тъй като е проблемно. Ето надолу. че са page down. А, да, ето page down тази клавиатура. А, не съм свикнал къде е page down на клавиатурата ми, защото още не съм го използвал като бутон. Ам, um, да го изкараме. Ето тук искам да го изкарам някакси, ако мога. Page up. Дали ще ми позволи да го слея? Um, без проблем, но само искам да унищожа възможно най-малко сгради, това ще го сложа тук така. Знам, че сте нещастливи, знам, не се оплаквайте. Същност. Ей, э, мога да го направя всъщност така такъв едноместен път, обаче трябва да, обгрей, да, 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 го апгрейдвам целия. Дали ще мога? А това ще унищожи тази сграда. Е, ми съжалявам, но сега поне ще сте по-щастливи. Така. Не, о, какво направих? Чакайте, не знам какво направих току-що. Без цъкнах на погрешния път. <laughs> а, какво цъкнах сега? Тука. Сега какво стана тук? Стана едноместно. Не, това беше двуместен път, нали? Мале, може, надявам се да се беше двуместен път. Да, двуместен път е било, да, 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 да. Всичко наред, всичко е наред. И сега, ако някой реши да използва това нещо долу, ще бъда много благодарен, ако не трябва да го разрушавам цялото. И имате... Аре, да поне една кола да го, да използваш. Ще бъде много добре. Минимум една кола, айде. Моля ви се. Сразно ви... е ли? Не ли за тук? Да, тука е и за добре. Някой ще реши ли да го използва този път? Или просто не им пука? Аре, да моля ви се. Направи го за ваше удобство. Виж колко е тъмно вътре. Ужас. Може би ще заради това не влиза, че е толкова тъмно вътре или ограниченията, или защото не е магистрала. Или просто не знам. Но вей, оправи се! Уии! Нека се видим за визи... Ви, да, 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 да. Еее... О, о, о Тук стане изведнъж доста зле положението. Добре, къде отивате повечето от вас? От къде идвате всъщност? Ба, лочи... Че... О, не, не виждат тук. А, от къде идват? Откъде... добре, на къде отиват? Отиват към кръговото, логично. Или пък не, всъщност... Да, не, какво? Не само отиват 18, но не само отиват 300. И 318 отиват насам и слизат тука. А? Какво? Това няма смисъл. Това са хора, нали така? Да. А, не ми кажа, че това ми избира и трафика. Е, uh, кар говорим за коли в момента, хора. Карс, окей, кар. 318, това е си или коли е? Не разбирам. Не, nee. о oh, боже, значи махаше ти карго Truck, Garbage, Ambulance, скутер. Така. Оки, okay, оки. Okay. Всичките коли идват насам. Оки, okay, оки. Okay. И влизат в кръговото. Да го разбирам, нали така? Да. Отиват в кръговото и отиват повечето на къде? Надолу. 20. Чакай малко. Аз съм объркан. Това не работи като хората. Нещо ме обърква. Добре. 1362 скрити. вау Добре. 322. 330. 29. Къде ще са повечето коли тук? what Аз съм объркан. Какво случва в момента? Защото това не работи като хората. А, не, това са педестрин, с които са хиден, нали така? А, да, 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 да. А, повечето коли, значи коли 29, 29, 28, 9. Къде от повечето? 15 на сам и 4 на сам. Значи повечето иска да влязат в града, да го разбираме по този начин. И автоматически, ако успеем да изкараме един път от тук до тук, на теоретически теория би трябвало да може да облегчи малко трафика. Разбира се, не знам. Така че нека да пробваме. Ем, един път надолу от тук. И нека да разрушим възможно най-малко сгради за препоръчване. Насам. Насам, насам и най-накраято тук да се си. О, ако мога така да го направя без да разруша всичките сгради, тук ще бъде много добре. да зеленко е стана. Перфектно. Сега на теория да се надяваме на да махна светофара също. Защото на никой не му трябва този светофар. Това е едноместен път. Сега някой трябва да се реши да го използва. Нека видим е дали някой използва изобщо този път тук отдолу? Не, абсолютно никой не го използва. Ама абсолютно никой. No traffic. Абсолютно. No traffic. What? Не ли насам на сам повечето по хора? Защо не го избирате този път отдолу може би защото не е прав път или нещо такова? Айде сега ще го използва този път, перфектно. Но сега пък тук ще има задръствания, така че... Тук вече няма сотвар, чао! <съкълт> не сега ще много по-голяма лудница, ако няма сотвар тук иначе май. Предполагам, не съм сигурен, сега ще си разберем. Добре, и тук сега ще има още по-голяма лудница, тъй като те хора ще излезат на сам. И ще дойдат, ето тук където е просто пълната анархия. А, и го прекарах по-вече този епизод пак в трафика. А, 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 защото съм много гениален човек. Добре, нека да последнем трафика... Да да, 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 погледнем трафика за последно. Тук идват, тук става много тежко. И си е Хм. Ай, хората ми по тия пъти ще подземята също. Значи хора могат да го използват тия също. А, това е много удобно. Значи могат да си минат просто от тук и готово. Ха! Това им се кръщава пъти на доста хора и така се намаля трафика. Winning! Добре, това тук ще го махнем цялото. Защото е просто голяма загуба на пари. Въпросът е дали ще мога да го махна като хората. Да, мога. Защото има проблеми с детекше на това да е нещо, което е под земята. А, добре. Окей, сега ще си построите тук да сградите. Съжалявам за които ви унищожих сградите тук, но нищо лично. И най-зле разбира се тук се очертава да бъде, защото това кръгово е доста зле. Тук няма светофар, защото тогава чакате. Фаус. Faust, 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 Защото тогава чакат по дяволите. И раздали това това, тук чакат. Да, нека да го махнем и него. И преди си тествах и си играх дали този това тук е полезен, ако си спомняте в предишни епизоди. Или си мисля, че си играх с него, не помня поне. И изглеждаше полезен, но сега ще го махна, защото... Бъ... Така. Какво друго може да сложим, освен този аквариум тука? който изглежда много красиво, между другото. Е, няма да го правим това повече. нека да само да направя една хубава снимка, тъй като времето в момента е много красиво. Ш, бързо. Ако не на фокус, иначе. Нищо. Ша ла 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 Красота. Добре, готов, стигаме толкова. Не малко, ще изумнеме? Ще отдалечиме... А, ето, готова. Вече е красота. Надявам се. Сега бързо насам. Да бързо, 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 бързо. Искам да го хванем отпред. Не искам да го хванем така, че изглежда хубаво, манка му. Уау, <laughs> сутрините се бъгват яко. Добре. Последно, най-последно. Насам. Да nuts, Donuts. Не, мерси, това е реклама, която не ми показа нея. Уи! Така. Окей, и толкова снимки на това нещо. Сега да се махна този режим. А така. Не. Добре. Да живи сме. Сега, какво друго мога да построя? Мога да построя... Модерен музей на модерните изкуства. Музей на модерните изкуства. А, който разбира се под много гъзи, много тъп начин застанал. Добре. Защото тук се опахват от букулка, като имат букук на всякъде. И даже инсендренични статуари са ми доста висок. Защо? А, защо пак от Букулка, Букулци и такива. Добре, къде ми е най-богатия квартал? Мога да разбера като цъкне на това нещо. Не, това са натуралните ресурси. Land Value. Къде е зелено? Значи Хай е в центъра, много зелено. Тук е много шит, тъй като няма абсолютно нищо. Тук е... Ни... и... Как е тук, между другото, Land Value-то? Нека да сложим това нещо тук, айде. Видял се. Um, ще го бутнем ето тук. Добре, може би ето тук. Добре, може би ето тук. Айде да Някъде си тук. Тук. Не, не мога тук. Тук не мога. Тук не мога. Тук, между другото, има още 50 000 такива работи, обаче тук мисля, че ще мога. Няма да мога, всъщност. Тук. И тук няма да мога. И тук. А. Ето тук. Защо не мога? Защото е един микрометър настрани. Ай... и тук, а не, Space Marine Occupied, заради това нещо. Аре, бе, тук има място, нали? Къде е Space Marine Occupied? Къде? Как? Имам по-добра идея. Път. Сега ще направим нов път тук, защото аз съм казал, че мога да си го позволя. Ето така. Сега. Я ми кажи дали ще бъде Space Marine Occupied. Не! Не! Не, Occupied. Не! Пръскай се. Така. Има проблеми. Uh, това е модерният музей на модерните изкуства. слагаме ли нещо модерно около него? Примерно паркинг. Какъв сложим един паркинг тук? Uh, един паркинг да си имам пред музея. И това какво е? А, uh, small parking lot. 2 на четири паркинг лот. нека сложим още един просто гараж и това е. Защото, защо, защо, как... Нека сложим още няколко гаража така изградена, тъй като не съм слагал на посадъка. Um, тук и с тези части на града няма никъде гаражи. Е, тук има място за гараж. Няма, но сега ще направим. <laughs> Съжалявам вашите къси, които ми за да направим гараж. Той е по-хубав от нея и също така вдига щастието на хората и ще ви направи по-хубави града и всичко. Ем, um, къде друго да мога да набутаме малко гаражче? Мога ли да сложа едно 2 на 4, тука? О, да, с удоволствие бих могъл. И ето тук не мога. А, тук мога, но ще за две сгради. И тук мога, но ще за две сгради пак. А, тук ще унищожа пак три. Майната ви. <сък> как изглежда сега тия гаражчета? Много са готени даже. И си пасва перфектно с този... Тази сграда тук. Още гаражчета! А, едно гаражче... М -м, е, тук даже е място за гараж, перфектно. Нека ли друга да гаражче? Нека сложим паркове вече, тъй като тук няма почти никъде паркове. Някакъв голям парк. Дали ще мога да набутам едва ли? О, мога да сложа и този парк. Ето точно тук на този ъгъл. Това ще им вдига щастието на повечето от живета. И един голям парк ето на този ъгъл тук включително. Така. А, нека друга другаде парк да им сложим. Или гаражи тук да сложим. Нека сложим един гараж. Да си имат гараж. Не гараж, съжалявам. Малко паркинг местенце. Един... А, искам много да сложа този голям парк някъде. Никъде не съм го слагал иначе до сега. О, е, тук мога да го сложа на ръба на нищото си. Или, ето тук, а... това какво беше? Нека видим какво беше това. Science Center. А, хората му от научния център ще искат да си тук да работят в парка. Да си почиват в парк. Нека да си имат един голям парк да се кефят на него. Вижте какъв голям парк, вау! И хората тук си изнасят, но не ми пука. Уи, има хубави паркове вече. Имам голям парк, уи. Е, им парк. Тук, добре, как са с щастието хората? Справят се добре. Може би, ако им сложи една малко паркче. Ето тук на ръба. И... И, и ето тук, може би. Дали ще мога някъде тук да сложа парк? А, ето тук мога да сложа парк. И ето тук, може би, ще се опитам да сложа един от тия малките паркчета. Ако ми позволи, разбира се. Ако ли не, здраве да е. Дай, трябва да сложи един тук в центъра, задължително. Е ти не ми харесваш. Ай, тук мога да бутна. Един-два-на-четири. Не, не мога. Ааа, за малко. Ай, тук ще го сложа. да не те Така, имаме си парки, имаме си паркинг, имаме си много паркове. И построихме хубави местенца за тези работи. Е, сега това е става това да построи някъде. Theater of Wonders. Театър на чудесата. Това звучи толкова клише. <laughs> Нека да го сложиме е, е тук на майна си газина буквално. айде, Ако ми позволи да го сложа на хубаво място, ще бъде много благодарен, но едва ли. М -м, не искам да го сложа, където е хубава зоната за строеж. Е тук. Но това ще бъде също сега центъра. Не искам. Ако ми позволи да го сложа някъде тук, го слагам веднага. С удоволствие, но едва ли. Добре, последната идея за този парк в Wonders ще бъде до, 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 до тук до, до магистралата, защото... само ме човек и защо пък не А Ай нека сложим едно такова. Едно такова пред него да си има за колите. Прекрасно е според мене. Така че да, това беше за този епизод. На и построихме паркове, построихме тия аквариума това нещо и ето това нещо тук. Сложихме навсякъде паркини места. И следващия епизод ще трябва да декорирам малко, ще сваля някои, мод, някои модове, ще сваля за декорации. И ще си поигра сигурно с трафика след маничко да го оправя, да видим как ще стане трафика. Да и бъде извън кадър, надявам се. Така че да, се видим в следващия епизод.